Както разбрахте, и в момента продължава напрежението между българи и роми в пловдивското село Катуница заради убийството на 19-годишния Ангел Петров. Инцидентът станал в 20 часа снощи, когато Ангел излязъл да разходи кучето си. Оранжев бус Форд, който обикалял час по-рано по улиците, се засилил и го блъснал. Според очевидци, колата влачила тялото на момчето повече от 10 метра. В Катуница сега е репортерът ни Елеонора Танева, която ще ни каже повече за напрежението там. Добър ден, Ели, каква е обстановката в момента? Здравейте, не бих казала, че денят е добър тук в село Катуница. В момента се намираме отново пред къщата на Цар Киро, т.е. една от къщата, която снощи е била нападната и общо заето може да се каже, че тук се е случила направо война. В момента тук всичко изглежда много спокойно. Само преди половин час обаче обстановката беше коренно различна. Повече от 100 жители на селото дойдоха тук, за да се опитат отново да нахлуят в къщата. Те се срещнаха преди това с шефа на полицията, разговаряха, отправиха своето искане. Всъщност хората искат Цар Киро, неговия род, неговите близки да бъдат изселени от тук, защото постоянно имат проблеми. С тях чуйте една от жените, които присъстваха тук, какво каза. Ще дойде неговия ред, бе! Кога ще дойде? Колко деца ще умират вече, бе? Колко деца? По улиците ще мрат нашите деца ли, бе? Нашите деца ще мрат, този цигани ще живее. И вие имате деца, бе! Ако вашите деца ги трепат, добре не ще, бе! Дали няма съчигните и вие? Той ви дава за плаче, че ви дава мръсен циганин! Както и вие самите виждате, вече тук тези хора, които преди малко бяха, ги няма. Те обаче са се разпръснали в цялото село, където продължават да обикалят в къщите на Цар Киро. Къде той самия в момента не е много ясно. Той има няколко къщи тук, в които живее той, неговите близки. Малко преди всички хора да дойдат отново днес тук, те бяха пред общината, както ви казах. Пътя от общината до къщата го изминаха пеша, преобръщаха автомобили, караха се с полицаи, нападаха полицията, обвиняваха полицията, че защитава Цар Киро и неговото семейство, а не хората. А всъщност полицаите тук пазят да не се получават повече взломни влизания, чупения, палежи. Снощи беше и запалена тази къща. Чуйте какво обясни по-рано шефа на полицията в Пловдив, старши комисар Теодор Чонов, пред хората. Ще го чуеме по-късно. Той всъщност обеща на хората, че вече е време и ще направят всичко възможно да решат техните проблеми. И хората започнаха една подписка, чрез която искат изселването на Цар Киро. Всъщност жителите на село Катуници, около 2000, започнаха подписката тук на това място, където имаше между 100 и 200 човека и се заканиха, че ще го направят от врата на врата, като съберат всички подписи, ще ги внесат, за да може най-накрая те да бъдат изселени. Другото, което знаем, е, че е имал скандал между роднини на Цар Киро и момчето, което снощи е било убито, 18-годишният Ангел. За какво точно е бил спорът, не става ясно. Ясно само, че и двете страни са подали жалба в полицията, само че близките на Цар Киро не са изчакали полицията да реши проблема и да потърси истината, а са решили да нападнат момчето, което и преди е подавало жалби срещу близките на Цар Киро. Баща му дори не е искал да го пусне снощи да излиза, но момчето е излязло да си разходи кучето в района и е бил блъснат от един микробус, в който се твърди, че са били хора близки на Цар Киро. След това хора от селото са се събрали, започнали са да търсят някаква справедливост, мъст и да искат всъщност, както вече казахме, изселването, да бъдат махнати незабавно тук. Чупели са прозорци, палили са къщата, разбивали са вътре, къде каквото са намерили. Чуйте сега вече какво каза старши комисар Теодор Чонов на хората. Не мислете, че аз не страдам за това момче. Дъщеря ми е на неговите години. Какво ти кажа? Че ми е много приятно. Да приемем, че сега е дошъл момента да се реши това въпрос. Браво! Ако това го направите...
Хората, които се разотидоха от това място и както вече ви казахме, обикалят в другите къщи на Цар Киро, се заканиха, че по-късно тази вечер отново ще се съберат. Заплашиха полицаите с думите: вие сте тук днес, вие ще бъдете тук утре, но няма да ви има през следващите дни, което означава, че наистина те няма да се успокоят, докато не бъде намерено решение на техния проблем. По-рано днес, когато отново имаше палежи на автомобили и преобръщането им, едно момче, 18 годишно момче, което доколкото разбрахме е близък на загиналия снощи, е припаднало, каза се, че има сърдечен проблем и беше откарано в болницата в Пловдив. От тук отидоха там също хора, които да дарят кръв. Следим какво е и неговото състояние, но той е под въздействието на емоциите, не е бил нападнат лично. Това е за сега от нас. Всъщност това, което може би ще видите, са кадрите, които съвсем преди малко снимахме в една от другите къщи на Цар Киро, в които хората влизат, чупят прозорци, чупят мебели, въобще обикалят навсякъде, не с идеята да го търсят и да го намерят, защото той очевидно не е тук в района. Полицаите също са се пръснали в цялото село, за да се опитват по някакъв начин да контролират целият този процес, но една война трудно може да бъде контролирана. Ние ще продължим да следим къде и какво се случва тук в Катуница. Благодаря на Елеонора Танева. Тя остава на място, за да проследи развитието на събитията.